Ето ни отново заедно. Повечето бебета се раждат тогава, когато са готови за живот извън утробата и обикновено това се случва около датата на термина, плюс-минус няколко дни или една-две седмици. Част от бебетата обаче се раждат по-рано от очакването, което носи след себе си редица рискове. За преждевременните раждания и недоносените деца ще говорим днес с нашите гости в студиото, преди това обаче поредната вдъхновяваща лична история. Нека да видим заедно как една бременна студентка по ядрена енергетика се яви на изпит по квантова механика с 40% разкритие и 6 седмици преди термина роди здраво и щастливо дете. Първата прегръдка между майка и бебе, минутки след раждането, е един от най-трогателните моменти на света. Понякога обаче съдбата не отрежда това да стане веднага, а след доста тревоги, безсънни нощи, надежди, молитви, специални грижи и отглеждане на бебето в кувьоз. Такава е историята на Люси. Тя вече е майка на едно момиченце, Йоана, но мечтае за второ дете. По-хубаво е с две деца. Аз съм едно дете и просто знам, че не е хубаво. В най-хубавите, в най-лошите моменти най-близки са ни брати и сестри, защото родителите са до време. Загубих мама преди 5 години и като моята болка, нали, нямаше кой да усети точно. Така че не исках моето дете така да изживява това, да остава само. Люси и щастливия татко вземат решение за второ дете и с нетърпение очакват заветният миг. Аз проверявах с тест през 2 дни. Така че не беше... Чакахме и се надявахме бързо да стане. Бях си направила тест, оставила съм го в банята и просто отивах. Беше едно от нещата, които върша сутрин, почти всяка. И зарязала съм теста в банята, при което мъжът ми влиза след мен, излиза с теста с двете чертички, каза ми честито, така че той беше първият, който видя. След най-щастливите две чертички, семейството веднага отива при доктор Николова. Нейната визитка ми стои от 4 години на ходилник, близо 4 години. Първата бременност на ходилника с магнита залепена. И до този момент не я бях. И още е там. По същото време обаче, освен че е бременна, Люси е редовен студент 4-ти курс. Тя учи приложна ядрена физика, ядрена технология и енергетика към Софийския университет. Преди един от изпитите, който беше на обяд, сутринта дойдох на регулярен преглед при доктор Николова, която ми каза, че съм с контракция. Аз си казах, доктор, малко нещо ме боли. Тя каза, ти си с контракция, 40% разкрити. Идваш и оставаш тук. И аз си казах, ами не мога, но изпитам. Бях много се готвил за изпита. Въпреки настояването на лекарите и въпреки, че има 40% разкритие, майката студент напуска болницата и с твърда решимост се явява на изпита по ядрена физика и квантова механика. Изпита ме поправивах се там малко, но 2 часа си писах. Изкарах си шестицата и всъщност от тогава за следващите изпити само лежах. Вече не бях на лекции, бях вкъщи и учех лежейки. Бременността протича сравнително спокойно. Всичко изглежда нормално, но на 22 септември 2016 година Людмила Иванова внезапно прокървява обилно. Няма да го забравя като дата, защото беше първи почивен ден от редица няколко такива и предвиждахме пътуване на 300 км от тук. И щяхме да тръгнем точно този ден. Събирах багаж. И съм благодарна, че се случи преди да тръгнем, защото тогава беше краят на 6-ти, даже нямаше 7-ми месец още. Дори слабите контракции в такъв случай на плацента превия предизвикват прокървяване. Идвах 6 пъти. Като всеки път прокървявах, идвах тук, оставах за няколко дни. Лекарите предприемат мерки за хоспитализацията на Людмила, но тя отказва, защото не желая да остави момиченцето си само вкъщи. А положението е силно критично, рискът за плода огромен. Стана свидетел на първи инцидент такъв и много се изплаши детето.
Тогава спря да спи на обяд. Не искаше да мръдна от вкъщи, за да не би нещо да ми се случи или да отида някъде. Разбра, че с нея не сме се делили много, не ходи на детска градина. И независимо, че бях през цялото време с системи за задържане, пак прокървих още два пъти. И вече след последното прокървяване беше един петък. В понеделник доктор Николова дойде и ми каза днес ще. Лазар се ражда преждевременно, 6 седмици преди термина. Като всяко недоносено бебе, той се нуждае от специални грижи и повишено внимание. В момента, в който той се роди, чух доктор Николова да казва: вадим бебето. И в следващия момент той изплака. Което аз много се притеснявах, че няма да диша самостоятелно, че ще бъде целият в тръбички и системи. Въпреки тръбичките и системите, Лазар оцелява. Нобеловият лауреат за физика Макс Планк казва: духът е първопричината на цялата материя и никога не съм познавал човек със здрав разум, който да не вярва в Бог. Колкото повече се занимавам с наука, толкова повече вярвам в Бога, допълва Алберт Айнщайн. Има ли действително Бог? Разсъждава на глас и нашата героиня, майка, студент по физика и ядрена енергетика. Дали го наричаме Бог, дали го наричаме Вселена, дали... Независимо както и да го наречем, има нещо, което е над нас. Ушито малко, досъхва малко, как да ти помогна. Бог е това чувство да създадеш нещо, което да обичаш безгранично. Както аз обичам Лази и кака Йоанна, разбира се. Да. Да, любов моя. Той е голям боец. Бог е това чувство, когато да създадеш нещо, което да обичаш безгранично, така каза нашата героиня. А сега при нас е доктор Тияна Николова, която е специалист акушерство и гинекология, и доктор Янита Иванова, специалист по неонатология и педиатрия. И двете работят в акушеро-гинекологична болница Свети Лазар в София. Здравейте! Здравейте! Какви емоции събуди у вас тази история? Припомнихте ли си? Положителни емоции, да. Да, наистина, нали, човек... Те и двамата са хора, които вярват в доброто. Да. Значи, те и двамата, аз ги познавам от години, нали, много години с първото дете и второто дете. Просто хора с дух, борбени хора, вярват в доброто, в положителното и са пациенти, които никога към доктора няма да се отнесат отрицателно. Всичко, което каже доктора, те вярват, нали, за това и тази бременност приключи така добре. Така щастливо, да, нали? Да, щастливо приключи, въпреки всичките проблеми, които се нанесаха. Ви казах, че тя дори била с късана шийка. Тя с късена шийка беше, да, но отиде на изпит, нали, така. Няколко пъти лежа в болница, нали, знаете, тези състояния са много критични. Когато тръгне едно кървене при пациента превия, никога не знаеш дали ще спре кървенето, продължава или ще се дойде до кръвопреливане най-накрая. Сега ще говорим и за плацента превия тоталис. Нали, тя разказа, че с първото и детенце точно през такова осложнение била изправена. Но сега, какво да разбираме под понятието недоносено бебе? Кога говорим, че едно дете е недоносено? Има два критерия за недоносеност. Единия е теглото при раждане под 2500 грама, а другия, който е по-важният, е срока на бременността, когато се ражда бебето, а именно децата, родени преди навършване на 37 гестационни седмици. В тези два случая говорим за недоносено бебе. Има значение не само теглото при раждане, но и срока на бременността. Има деца с ниско тегло, които се раждат в срок, но са с ниско тегло. Това е друга категория новородени. Те са резултат от проблеми през бременността, довели до нарушено хранене на бебето вътреутробно. И има други бебета, които се раждат преждевременно с тегло, което съответства на гестационната възраст.
И пак се водят недоносени, но клиничните им проблеми са различни в двете групи. Ами да, защото органите и системите, които трябва да се доразвият в утробата, която е най-добрата среда за всяко бебе, в един момент са принудени да се адаптират към външните условия. Да, и трябва да се доразвият. И трябва да се доразвият в инкубатор. Да, в инкубатор. И ролята на тази утроба всъщност играе кувьош. Да, инкубатор е интензивен инкубатор. Затова е много важно клиниката да е оборудвана с интензивни инкубатори. Да. И тези интензивни инкубатори помагат, въобще те са като втората среда за доотглеждане на плода. Да. Създават температура, влажност, кислородна концентрация, които да осигурят на бебето да се доразвие и да порасне, без това да му коства твърде много енергия, която да изхъби за това. Да, то не трябва и да хъби много енергия. За да... на енергия. Значи, най-важната е връзката между гинеколога, пациента и неонатолога. Да. Още докато не се е родил плода. Да. Бебето още докато не се е родило, важна е връзката между гинеколога, пациента и неонатолога. Важно е неонатолога да е информиран какво бебе се очаква. И дали раждането има риск да стане преждевременно, каква е причината за това нещо и кога ще стане раждането. И тогава целият екип, когато има комуникация между екипа и пациентката е добре, позитивно разположена, всичко приключва както трябва. А понеже ще говорим, нали, може би най-важното в този разговор е да говорим за профилактиката на тези на недоносените бебета. Кои са причините, да, е които водят на гинеколога? Добре, да, кои са причините, които водят до недоносеност? Когато добре се проследява пациентката, тогава ти си информиран, знаеш дали има високо кръвно, дали плацентата къде е, дали плода добре нараства, дали пациентката може би има проблеми с бъбреците, дали има диабет. Това са всички инфекции, състояния. Вагиналните инфекции са фактор, който изведнъж може да стане раждането. Тоест, значи, да, изведнъж да могат да изтекат водите поради един амионит, възпаление на околоплодните води и на обвивките. Тогава изведнъж изтичат води и изведнъж почва раждането. И тогава няма, не остава много време да се направи профилактиката, което е за белия дроб, за недоносените деца. Да. Всъщност най-ранимите органи са белия дроб, очичките и централната нервна система. Вече, кои са най-ранимите органи? Трудно е да се каже кои са най-раними, тъй като зависи каква е патологията, разбира се, но при недоносените бебета най-големия риск е хипоксията, т.е. недостиг на кислород, който белите им дробове не могат да осигурят след раждането поради незрялост. А хипоксията засяга всички органи и системи. Мозъка, сърцето, бъбреците. Всичко е ранимо. Всичко е ранимо. При тези недоносени бебета, още повече ще говорим за незрели органи. Т.е. и функцията им е незряла, активността им е ниска, биохимията им е слаба. Говоря така общо, за да е по-разбираемо. За... Да, да, добре. И после целият този витален потенциал, витален капацитет, разгръща ли се в среда извън утробата? Добре ли се случват нещата? Разгръща се трудно, бавно, с много търпение, много усилия от целия екип, естествено. Да. И най-вече с много стриктно наблюдение, мониториране на всички жизнени функции, за което, разбира се, е необходима най-съвременна апаратура. Тъй като и то, даже апаратите ни са снабдени с компютър, който да, например, когато едно дете е на изкуствена вентилация, той изчислява с какви обеми се обдишва, с какви налягания, показателите на дишането, физиологията на дишането, за да може максимално щадящо да бъде обдишването и детето да няма после последици, да се избегнат неблагоприятните последици. Същото нещо и за инкубаторите. Там постоянно се следи температурата на бебето, така че инкубатора да може сам да нагласи необходимата температура на въздуха, така че бебето да е комфортно вътре. Всеки път родителите са по-спокойни, когато знаят, че има интензивен сектор в болницата. Да. И когато знаят, че каквото и да стане през време на бременността, има кой да се обгрижи веднага, за плода, дали е 30-та седмица това... или 35-та седмица, тогава и да се реагира по-спокойно, незабавно, бързо, да, без забавяне. Да.
И това е другия момент. Тя, високотехнологичната апаратура, безспорно е ценност. Обаче, нали трябва да има някой, който да оперира грамотно с тази високотехнологична апаратура? Да, това е най-важно. Много хора гледат, но не всички виждат, нали, как се казва. Да, нещата се купуват, но практиката, нали, се изгражда дълги години. Доктор Николова, доктор Иванов, по ваше впечатление, наблюдение, когато на едно семейство, на едни родители им кажете, ами детенцето сега трябва да отиде в ковиоз, нали, трябва да бъде в тази среда, те как поемат, как понасят този факт? Всички са стресирани. Естествено, да. И предварително да знаят този момент, пак са стресирани. Значи, то не може да не са стресирани. Те се грижат, страхуват се. Знаете ли, да отгледаш малко бебе недоносено не е лесно. То не може да говори, не може да каже какво му е. Не може... Ти с него комуницираш по различен начин. А пък едни родители, които за първ път се срещат с тази тематика, нали, и знаят, че това е бебе, нали, бебе, който тежи 2 кг евентуално или 1,7 кг, това за тях е много трудно. Много трудно. И ние се стремим, нали, по всекакъв начин да обясним, да успокоим нещата, не, да могат да има, това, да, те имат да се присъдат ни на това нещо, да, знаят, те имат идват. Имат доста. Могат да дойдат. Да. Могат да дойдат, видят, да го видят. Подробно разказваме всичко без да го бързаме. Погалят, да могат пипнат, да го пипнат, да говорят с него. Не им отказваме достъп. При нас е разрешено. И всъщност, кои са инфекциите, на които най-са податливи тези деца? Кои са най-големите рискове за едно недоносено бебе? Рисковете са свързани с незрелостта. Колкото да. По-недоносено бебе, толкова е по-висок риска за него. Предимно незрелия бял дроб. Оттам идват всичките проблеми. Иначе за инфекциите трудно е. Точно това говорихме сега. Да, точно говорихме, че нали, още вчера гледах едно предаване за туберкулозата. Да. Че още нали, бактерията е мутирала и не може да се изкорени. Даже в Германия са тръгнали да връщат санаториумите. И добре, за да се минимализират... Така, инфекциите се... За да се минимализират рисковете, каква профилактика трябва да се прави? За да се минимализират профилактика за съзряване на белия дроб. Значи, когато знаем, че пациентката има риск от преждевременно раждане, тогава гинеколога е дължен да направи профилактика на белия дроб. Това се прави с кортикостероидна терапия на няколко дни и тогава вече сме по-спокойни. И неонатолозите са спокойни, и гинеколозите, и родителите, когато им се обясни. Но и за детето е изключително важна тази профилактика, тъй като децата, които са родени след профилактика, като правило, имат нужда от по-малко интензивни грижи. Да. И по-лесно се справят с, ситуация, с не, това, което имат като клиничен проблем. И съответно по-бързо излизат от състоянието. И са бойци, както каза. И бойци. Защото те още от излизането на белия свят, от лазер са свикнали да се борят за живота. Добре, доктор Тиана Николова, доктор Янита Иванова, благодаря ви, пожелавам ви успех. Съвременната медицина е толкова напреднала, че процентът на оцелели бебета, родени преди 28 седмица в наши дни, е забележително висок. В световен мащаб 90% оцелели бебета, родени с тегло над 800 грама, 50% оцелели над 500 грама и 80% оцелели преди 28 гестационна седмица. Така че, ако ни се случи, да си знаем, детето има сериозни шансове да бъде нормално, неувредено и щастливо. Каква по-хубава статистика от тази? Да, най-хубава статистика. Да, ви, да. Дай Боже. Да, въпреки, че разбира се, най-хубавото е всички с общи усилия да успяват да намалят броя на тези деца. Разбира се, защото... Които се раждат преждевременно. Да, защото тези, които чукаме на дърво, имаме здрави деца и въобще не си даваме сметка, че това също не е дадено. Са шанс, голям шанс и голям късмет. Продължаваме напред. Вижте какво следва в предиобед след малко.